Боя. Браво. Боя. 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 Писание. Забоя. Браво. Парфюм. Парфюм. Кола. Виж така на колата. Парфюм. Пръс парфюма. Пръс парфюма. Крем. Мажем ръчичките с крем. Мажем ръчичките с крем. Мажем ръчичките с крем. Личицето мажем с крем. Крем, крем, крем. Крем. Мажем ръчичките с крем. Мажем ръчичките с крем. Мажем ръчичките с крем. Личицето мажем с крем. Крем, крем, крем. Крем. Мажем ръчичките с крем. Мажем ръчичките с крем. Мажем ръчичките с крем. Личицето мажем с крем. Крем, крем, крем. Добре се. Добре. Не. След казах, не прегледам документацията. Само ще сме помощниците. Затова ти въртите, моля ви се. Один напред на кафе. Не, моля се. В тази учителна каза нищо не. Сега си говорите си, ти си. Будь за.
Questo sei questo non sei. Io guardo, Ma io sto di mi paio di io ti faccio non so non sei solo per lo non sei. Non è che sei proprio per il Познаю. Може да го пропуска? Само ще направя. Ама... Кажи нещо. Да. А тате, не да ви така да бърка просто, когато бях казали да не му дава. Аз му давам. И бях казали да няма като не Бяха казали, аз му давам. Чакай. Чакай, не така абсолютно. Да не му стане нещо. Няма да стане. А татко да не го даш. Айде го, давай.